Здравей! С теб е Михайла Калинкович. Представям на твоето внимание 10 позитивни утвърждения за спокойствие и мир в душата. Съветвам те да слушаш тези позитивни утвърждения в продължение на следващите 21 дни за по-силен и дълготраен ефект. Започваме! Аз създавам за себе си спокоен и хармоничен свят. Моята душа е океан от спокойствие, мъдрост и любов. Всичко е наред в моя живот. От ден на ден животът ми става все по-щастлив, спокоен и пълен с ценност. Аз спокойно дишам, спокойно живея и се наслаждавам на живота. Аз оставам спокойна и отпусната в присъствието на други хора. Аз съм щастлив човек. Доверявам се напълно на висшите сили и зная, че се намирам под тяхната защита. Всичко в живота ми се случва за най-висше благо. Аз съм спокойна във всяка една ситуация. Избирам живот в хармония и радост. Благодаря, благодаря, благодаря.